Два екипа огнеборци спасиха жена от горящото й жилище в центъра на Шумен. Около 15 часа в дежурната част на Шуменската противопожарна служба е постъпил сигнал за горяща къща на улица Хан Курмисош. Пристигналите на място пожарникари веднага извели собственичката на горящото жилище на последния етаж. Жената се разминала само с оплаха. Нещо се подпали. Пожарникарите ме изкараха. Бях на терасата, не знам какво се е подпалило. Сигналът за пожара подала съседка, която първа усетила мирис на дим, а след това видяла пламъците на покрива. Страшно бързо дойдоха и бяха адски любезни и наистина само чест и почитания за това. Причините за избухналия пожар се разследват. Битов инцидент, битов пожар възникнал на последния етаж на жилищната сграда. Пожарът е погасен и сега доразкриваме покрива, за да видим дали няма скрити огнища. Причината? Причината за момента не можем да кажем, ти първо ще се изяснява. Не срещнали затруднения при евакуацията на изплашената жена в подпаления апартамент.